Ами така, значи, първо ще кажа аз. Първото ми желание ще бъде здраве. Второто, много късмет. И третото, да видя Хари Стайлс. Да видя Хари Стайлс. Така за по-дълго време, само двамцата. Така да имаме... Габела! Имаш много въпроси. Габи! Какво отмарам? За златната рибка. 3 неща. Да. А, 3 желания. Чакай. Вместо теб. One Аре бе, Габриела! Direction! Значи, One Direction. One Direction. One Direction, че е Зейн желание. Малик. Значи, това е. А здраве нещо, туилно и. Даде то в твоите желания, пък аз съм винаги тъч. Тя иска само 2, вижте колко е скромна. Не, тъй са! Да. И да кажем да. Не, просто не съм сериозна, ще отговоря, просто не съм много